Не! Така, върнете мислите касети! Те трябва да бъдат заровени! Земята! Снежни пиячи! О, не! Не се бой, Бимо! Бим, има още една касета! Кузния, злата му тайна сигурно е на нея! Не, Бимо, моля те, не дей! Привет! Името ми е Саймън Петриков. Правя този запис, за да научат хората моята история. О, не! Изключи я, Бимо! Изключи я! Аз се учих, за да бъда антиквар на старинни артефакти. Сам никога не съм вярвал в свръхестественото, просто проявявах интерес към суеверията. Но всичко се промени, когато открих този предмет. Цар Стутли! След като закупих тази корона от стар докер от Северна Скандинавия, аз я занесох вкъщи при годиницата си Бети. На шага я сложих на главата си да се посмеем и тогава започна всичко. Виденията. Борих се с тях, крещях, докато не разбрах, че са реални. Беше от короната. Бързо я свалих и видях годиницата си пред мен. Гледаше ме с такова голямо презрение. Какво бях казал? Какво бях сторил, докато съм я носил? Знам само, че повече не видях Бети. От тогава имам видения, независимо дали съм с короната или не. Те ми казват тайните. Тайните на леда и снега. Че силата на короната ще ме спаси със студа си. Все още не знам какво означава. Както виждате, кожата ми взе да става синя. Температурата на тялото ми се понижава до страшни стойности. В момента е 30 градуса по Целзий. Не знам кога ще свърши. Много съм оплашен. Знам, че съзнанието ми се променя. Но вече е твърде късно, за да знам какво да сторя. Искам хората да знаят, че ако правя нещо, с което ги наранявам, моля ви, простете ми. Но само се грижете за мен, докато успея да изляза от лабиринта на мозъка си и си възвърна разсъдъка. И тогава може би Бети, принцесата ми, може би ти ще ме обичаш отново. Моля те, обичай ме пак, Бети! Супер драма! Сега знаете тайната ми! Знаете, че преди носих очила! Ако отвлека принцеса Малинка, ще се разведря! Стой, цар Стут! Бимо, извади касетата! Ето, цар Стут! Какво е това? Нима ти ми даваш подарък? Не, то е... Това ти и принадлежи. Но дори нямам рожден ден. О, толкова е вълнуващо. Видеокасети. Знаете ли, някога имах много такива, но ги хвърлих надалече. Това е супер фин. Благодаря. Те са също и от мен. О, и аз имам подаръци за вас. Ето, това е малко борче. От всякого с едно единствено движение. А това е за теб. Благодаря. О, не е ли забавно? Даваме си глупави подаръци, носим глупави дрехи, навсякъде наоколо има сняг. Хайде да го правим всеки ден. Искаш ли да е веднъж годишно? Добре, звучи чудесно. И така беше решено, че веднъж годишно, когато времето е студено, Фин, Джейк, цар Стут, Бима, принцеса Сладкодъвка, Марселин, кралицата на вампирите, канелената кифла, ментовия економ, Фил, господин Захарна пръчка, една от момичетата желатинки, дъга белорога, принцеса Пихтия на Вселена, този тип, онзи тип, прасето, хупотина, двуглавата патица, старият лут, тортоносител, купата пунш, топчето и Гюнтер ще се събират, като ще носят дебели пуловери и ще гледат видео, седнали на пода до огъня, да празнуват деня, когато Фин и Джейк изпитаха кратък миг на съчувствие към най-големия странник в страната. Беше истинско чудо. Лека вечер!